Здравейте всички V-Box маняци. Сега, преди един час построих една арена за битки в Майнкрафт. Сега ще ви покажа точно какво прилича. Така, ето е сега арената. Сега да излезна отвънка. Хоп. Това сега вратичката тук. Не обръщайте внимание на етия буклуци, защото те са тъпи и затова трябва да ги прибия от боя на тия буклук. Сега играчите се пускат от тук. Бягай, те като ти кажа нещо, що не съм махаш, а? Значи. Само секунда, защото това нещо ми се прави. Хопаланка, хайде загина. Сега. Играчите минават от тука. След това по стълбата нагоре. И пише Welcome стъклен дом. То наистина е стъклен, вижте. Да, първо ще го покажа така отгоре да го видите какво прилича. Това тук е стъкло отгоре. Отстрани има два слоя. Единия е сняг, а другия е такова, където не се троши. Тук съм сложил една стая вътре, в която стая сега ще я покажа след малко. Тук в това има TNT, т.е. експлозиви. Така, нека започнем. Все едно съм някакъв участник. Само то да го прибия, защото ма нерви. Оп. Умри, бе. Така. Все едно съм някакъв участник. Ето. Пускат ме от тук. Тръгвам. Качвам се по стълбите без да скачам. Това тук е лава. Welcome стъклен дом, ето. Влизам някак през вратата. Сега ще ви покажа. Ако влезна в тази врата тук, първо прочетем надписите какво пише. Дръпни бутона, за да видиш какво ти се е паднало. Второ, когато дръпнеш бутона, ако не гръмне, значи трябва да видиш друга врата. Сега тук. Сега тук трябва, пише, че трябва да дръпне този бутон и там трябва да гръмне. Ето, TNT-то почва да свети и виждаш, прави бум. Сега да си го довърша това, защото гръмнах го, за да ви покажа как по-точно стават нещата. Значи преди да снимам епизода, направих един много лош бъг. В смисъл не бъг, де. Бутона ми беше включен, а аз довърших ето това. И експлодира още веднъж, което не е хубаво. Сега тук трябва да довърши тия стъклата, защото експлозивите ми ги опотрошиха. Мамицата им скапана. Така. Аз сега се пребера тук, си затворя това. Сега влизаме в тази врата, да речем. И ето, вече сме на арената. Всичко е торчове. Сложил съм по цялата стена торчове, защото преди малко точно тук ми се спалнаха два паяка. И се наложи да ги претрепа с това меч тук. Значи влизат тук участниците. Нямат нищо. Сега ще ви покажа. Ето. Така са. Така. Влизат, нямат нищо. Нямаме нищо. Даже и лопатка нямаме. Защо няма лопатка? Защото не сме си я взели. Ето е лопатката. Значи. Идват тук, четат надписите. Всеки един участник има право по една кирка, или един меч, или една лопата.
Един човек взема една лопата, не повече. Като на ковчежето взимат си една лопата или кирка или меч. То пак с меч също се троши. Все едно съм взела една лопата. Тук се гонят се и да речем, тук е някакъв участник и цъкът е така. И оня участник пада долу. И загива в смъртоносната лава. Да. Това отдолу, където и да пробиете. И тук да пробиете. И тук, и тук, и тук, и тук. Е постоянно лава. Никога не може да паднете на нещо, което може да ви спаси. Всъщност, това тук искам да го направя да не е чак толкова сигурно, защото тук ще вземе някой да ми се отърве от всичкото и това не е на добре. Shit, запалих смеси. Това тук така ще го направя. Защото не искам някой да ми се отърве от капаните. Нека ще отворя тук това. Хоп. Аре бе, отваряй се. Сега това тук ще го запуша. Да. Еми видяхте по-точно какво е. Това всичко тук е от стъкло. Вижте още един път. Отвънка. Това тук съм го заградил с стъкло, понеже първо беше с онакава ограда от дърво и от лавата, когато се хвърляха такива някакви топчета огнени, ми запалваше всичко и ми е пребаше оградата. Това тук реши да го направя с торчове. Нямам си му на идея, що. Shit. Ами, това от мен. Ето още един път да се издигнем, да ви я покажа. Това място, арената. Чупите на квадратче.